традиционният събор за Малка Богородица, както тук хората наричат първият петък след Великден, започна с празнично богослужение в манастирския храм Богородичен живототворен източник в малкото манастирче край Гоце Делчев. Празничната литургия отслужи лично негово високо преосвещенство, неврокопският митрополит Серафим в съслужение с свещеници от Владишкия клир. Историята на манастира се губи назад във вековете, но със сигурност се знае, че местността, на която е построен, е раннохристиянско светилище. През средните векове на няколко пъти турците опожарявали дъщеният параклис, но през 1888 година със съвместните усилия на църковното и училищно настоятелство в Неврокоп, с даренията на заможни християни и с доброволния труд на неврокопчени, започва строителството на малък монолитен манастир. Точно 10 години по-късно, през 1898 година, в денят на Богородичния източник, манастирът е осветен и от тогава, този ден, тук се чества храмов празник на църквата в манастирския двор. По стара традиция, на този ден в манастира се колят жертвени агнета, а приготвеният курбан се раздава за здраве на мирените. Неизменен майстор на вкусната гостба от дълги години е Благой Мангушев, който доброволно и безкорисно полага своят труд в името на вярата. За 30-та година, поредна 30-та година, този курбан се готви от мене. Защо го правите? Ами от собствено желание, от вярата. Собствено желание и вярата, друго нищо. Малите доброволен труд? Да, доброволен, неплатен, ни нищо. Така си всичко, да, за света Богородичка. Църковното служение и раздаването на курбана, празникът манастира край Гоце Делчев по традиция продължи с народно веселие на манастирските ливади.